Служителите на сектор Борба с наркотрафика ЛОМ от Териториална дирекция Митница Русе установиха необичаен опит за нелегален превоз на цигари с български акцизен бандерол. В района на Дунав мост 2 е бил спрян за проверка лек автомобил, с който в посока Германия е пътувало семейство български граждани. При извършената щателна проверка, митническите инспектори установяват, че двете резервни гуми на автомобила са манипулирани и са пълни с 364 кутии или 7280 къса цигари с български акцизен бандерол. Митническите служители забелязват също, че ходовите гуми на леката кола са необичайно топли за хладното време. Оказва се, че те също са били използвани за укритие на кутии с цигари. При проверката им от тях са извадени раздробен тютюн, остатъци от картон и бандероли. Водачът на автомобила е признал, че преди пътуването е сложил в ходовите гуми 500 кутии цигари, които по пътя до границата са се разпаднали на дребни части. Използването на ходовите гуми като тайник за цигари, освен че нарушава целостта на укритата стока, води и до риск от внезапно спукване на гумите поради необичайни им пълнеж и вследствие на това опасност от пътен инцидент уточняват митническите служители. В случая водачът е изложил на неоправдан риск съпругата и двете си деца, които също са пътували в автомобила. Акцизните стоки са иззети, а на шофьора е съставен акт за установяване на административно нарушение.